Ей, хора, искам да ви кажа едни много яки новини. Завръщам се към геймплея! Много хора искате да се завърна към този геймплей. Да. Но спокойно, няма да спра да качвам музика, ако си мислите това. Не. Ще качвам музика, обаче картинката ще бъде ето такава. Ето такава ще бъде картинката вече, когато снимам музика. Ще има геймплей спокойно. Искам да кажа, че може да направя друг канал, който да е само за геймплей, но този ми е главният канал, в който ще има и двете работи. Но все още не съм решил дали да се правя втори канал, така че пишете отдолу в коментарите на коя игра искате да игра. Знам, много ще пишете Майнкрафт. Спокойно. Майнкрафт може би ще има? Не знам. За сега разполагам само с една игра, която е Subway Surf. Не знам бе, хора. И да, това исках да ви кажа, че се завръщам към геймплея скоро. Ще има геймплей, обещавам ви. Или пък следващия клип може да е музика и ще бъде ето така. Ето такъв. Ето такава музика. Ще бъде. И да, нека. Къс. Да. Знам, само много от вас са за радост, ще кажете, Павеле, най-накрая се усети, бе, ей, деца. Но да, просто проблема, този таблет, горе-долу го разреших, така че пак ще мога да снимам геймплей. Така че дайте лайк на това видео. Ако съберем 5 лайка, говоря за 3 чисти лайка. Ако ги съберем, ще има геймплей. Следващото видео, което ще е днеска пак. Ако събере то клип 3 лайка, ще има геймплей до края на този канал. И да, хора, това беше от мен. И чао!